Най-новото обновление на вакуумния блоков повдигач е проектирано за бързо, безопасно и лесно повдигане и преместване на блокови материали. С 4 различни размера на подложките в комплекта можете да повдигнете и преместите блок до 380 кг или 838 паунда. Бързото преминаване към друга подложка става със съвсем проста сглобка. Товарът ще се повдигне или освободи с едно натискане на бутон. Визуалният монитор и алармената система ви позволяват да контролирате операцията гладко и безопасно. Вашето работно пространство не е ограничено благодарение на интегрираната система с вакуум от батерия, без нужда от външен пневматичен маркуч за подаване на вакуум. С добавен резервен акумулатор задачата няма да бъде прекъсната дори за минута по време на смяна на батерията. С добавен резервен акумулатор задачата няма да бъде прекъсната дори за минута по време на смяна на батерията. Изберете предимството на ArtWolf. Ще получите по-ефективен, удобен и безопасен продукт.